Да започваме. Днеска ни е морско. Ето тия подправчици от градината, лаймче, лимонче, масълце и ето имаме едни големи скариди и едно октоподче отдолу се мъдри. Сега това ще го забъркаме в масълце с разни меродийки и така вълшебен прашец. Защото днеска ни е морско, а утре ще ни е горско. Ей, тази гъщица ще направим с едно кисело зеле от бурканчето. Горско-морско, абе хубаво ни е. Така, те скаритки се гушкат в едно масълце, но малко ще ги поляем с винце, защото в тези жеги, нали се сещате, че е хубаво човек да се разхлажда и да разхлажда продуктите, с които си прави наслада на непцето и на душата, разбира се. Майко, дали миришат хубаво, а? Финала морско ли е, горско ли е, на нас ни е вкусно. Прекрасна вечер!